скъпи приятели, отново сме заедно с вашите въпроси, които са разнопосочни, интересни и без повече въведения, нека да започна да коментирам всеки един от тях. Първата група въпроси за днес са на Радостин Георгиев, който първо търси моите впечатления от първата половина на сезона. Кратък коментар за представянето на всеки един от отборите, на всяка една група от отборите, водещите четири тима. Много е трудно в сравнително краткото време, с което разполагаме, да се направи хубав обстоен анализ на представянето на всеки един от отборите, но все пак нека да се опитам. За мен, ако така проследим първо представянето на първите четири тима, в най-голяма степен съм силно впечатлен от представянето на Мерцедес. Да, те конструираха автомобила си след 3 години много упорит труд по един далеч по-добър начин в сравнение с предишните сезони. Колата, която направиха и която представих още на зимните тестове, имаше отлична скорост. Пребориха се по един съвсем не лош начин и с износването на гумите, но сега последната промяна в гумите, връщането отново към кевларените нишки в структурата на Пирели, пак доведе до известна загуба на ориентация в използването на гумите. Видяхте на последното състезание на Нюрбургринг как пак загубиха скорост, но според мен те притежават един отличен материал. Автомобил с това свързано окачване в рик, за което говорихме. Автомобил с много добра аеродинамика. Автомобил с силен двигател. По отношение на двигателя също имат още потенциал до края на шампионата, който могат да използват, да се научат още по-добре да работят с изгорелите газове. И за това говорихме по време на предишните ни срещи. Имат потенциал и в тази посока. Проблема е, че загубиха твърде много точки заради прекомерното износване на гумите в някои от първите състезания. Но все пак, като техника, като представяне, работата им е повече от впечатляваща. За мен и Нико Росберг, и Льюис Хамилтън са на изключително високо ниво тази година. Отново Льюис има своите лични проблеми, които видимо влияят върху неговото представяне в негативен план, но този път, тази година, в много по-малка степен, отколкото това се случи преди известно време. Те са, като така мога да обобщя първата част на сезона, най-интересният и впечатляващ тим. При Red Bull нещата са отново на изключително ниво. Много бързо реагират, има намери верните решения в промяната на настройките на своя автомобил, от една страна, в работата отново на всяка една от системите. Фетел е на блестящо високо ниво. Отбора обаче допуска малко твърде, твърде странни грешки в работата си с Марко Ебер. Може би те са следствие на напрежението, което има между него и отбора, между него и ръководството на отбора. Това, което видях на Силвърстон, просто ме шокира в най-малка степен, защото Марк демонстрира тотално незачитане на Кристиан Хорнер. Да, вероятно с неговата половина от хората в бокса той се разбира чудесно, но все пак демонстрацията на конфликт не е добра и никога не води до добър резултат. Не казвам, че това, разбира се, е причината за проблема с монтирането на неговата гума в състезанието в Германия, но тези неща винаги са свързани. Следващия тим, който, разбира се, тя да коментираме, е Ферари. При Ферари, за разлика от миналата година, тимът не успя да вземе възможния максимум от точки, от резултати, при положение, че колата, с която те започнаха първенството, бе много, много по бърза в сравнение с преките съперници, в сравнение с миналата година. Загубата на точки дойде от няколко фактора, не на последно място от решение на Фернандо Алонсо. За мен това, което бях написал през зимата,
за прекомерното напрежение върху него, за това, че той някак си психически започва да се износва, започва все повече да личи, защото събитията в Малайзия, в най-малка степен и събитията в Бахрейн, да, там имаше повреда в работата на ДРС-а, но второто натискане, второто активиране на ДРС-а беше отново действие на Алонсо. Тъй, че от такава гледна точка мисля, че Ферари като техника имат значително по-добър материал, с който разполагат тази година, но като използване, като организация, като работа в самите състезания са под нивото си от миналата година. Лично аз бях и безкрайно учуден, има и такъв въпрос, който сте задали за стратегията, която използваха в последното състезание на Нюрбургринг. Бях безкрайно учуден от тази очевидно дефанзивна тактика, която възприеха в квалификацията. С резултата си от втората част на квалификацията, Фелипе Маса можеше да е четвърти на старта при едно малко по-добро представяне в финалната фаза на квалификацията. И той Алонсо можеше да са не седми и осми, а пети и шести или четвърти и пети. При Ферари и анализа, който те направиха вечерта, твърдяха, че те са предпочели да работят с твърдите гуми в финалната фаза на квалификацията, да участват с тях в състезанието, разчитайки на по-голямо износване при съперниците, на по-дълга работа на техния автомобил с твърдите гуми, но нито едното, нито другото се получи. В крайна сметка риска би могъл да донесе една идея по-добър резултат, но когато ти подхождаш предварително с убеждението, че няма скоростта да се пребори с съперниците си, нямаш особено голям шанс в това да се състезаваш за световната титла. Сега, разбира се, отново има един куп допълнителни фактори. Промяната в гумите, промяната в използването им в хода на шампионата доведе до недобри за Ферари развития. Но това част също от голямата битка във Формула 1. В чисто политически план, факта, че те успяха все пак за следващата година да се преборят за връщане на тестовете, пък е положителна новина. За мен от ключово значение, специално при Ферари, ще бъде работата на теста на Силверстон. През този месец Ферари имат изключителна методика за проверка на всевъзможни решения по време на истински жив тест на пистата. Нещо, което е още от времето на Рос Браун, на Михаел Шумахер. Миналата година Ферари рязко подобриха своето представяне след теста, който беше направен на Моджело. Ако успеят отново да се върнат в тази посока и сега след теста на Силверстон, мисля, че имат шанс. Все пак шампионата съвсем не е приключил. И ако по-добре разберат работата на новите гуми, тъй като тези гуми от Унгария нататък ще бъдат различни с нишките от кевлари и смесите от 2013 година, мисля, че съвсем не са загубили своите шансове, но до момента в първите стартове, там когато имаха по-добри шансове, шансовете бяха пропуснати. Да видим от тук насетне какво ще се случи в първенството, що се отнася до останалите отбори, тъй като пък другите въпроси са свързани с тяхното представяне. Уилямс, Форс Индия. За мен Форс Индия също е отбор, който прави много силно впечатление през 2013 година. Отлична скорост на автомобила вече, не само на бързите писти. Перфектна работа с гумите, нещо върху което тима беше работил 2 години. И не случайно Форс Индия са едни от най-активните апологети, или как да кажа, отбори, които не искаха да бъдат променени гумите, защото те бяха работили страшно много време по използването именно на тези нови гуми и смятаха за несправедливо тимове като Red Bull, които работят основно по аеродинамиката на колата си, да получават сега допълнително предимство от това, че гумите се сменят така, както им е удобно на тях
а не продължават да се използват по-меките смеси, които им създават проблеми. Тъй или иначе, Force India е отбор, който заема позиции пред Макларан в шампионата. Представянето на Макларан, мисля, че също е неочаквано за всички. В новия брой на списанието ни съм направил един специален материал за представянето на Макларан след една среща на Силверстоун с много, за мен лично, любопитни изказвания на Мартин Уитмарш, на Дженсен Бътън. Макларан просто загубиха посоката. Дали ще се оправят до края на шампионата? Вероятно да. Първите признаци за това, че намират начин да се оправят и с гумите, и с двигателя, и с всичко останало, са на лице. Но вече идва следващия въпрос, който и вие ми задавате. Защо толкова често се стига през последните години на много ранен етап от шампионата, сравнително ранен етап след първата му половина, голяма част от отборите да се преориентират към автомобилите си за следващата година и да заставят проектите, по които работят в настоящата. Причината е в факта, че хората във Формула 1 са много прецизни в изчисленията, които правят по развитието на всеки един автомобил. Правих един много хубав разговор с Алан Пърман в Силверстоун. Той ми обясни, че максималната стъпка, която може да се постигне при развитието на един автомобил, приблизително състезание за състезание, не повече от 0,2, приблизително. Десета от аеродинамика, десета от механика. 0,2. При положение, че Макларан са на секунда и 0,3, условно, от Red Bull в момента и от Mercedes, те правят своята калкулация, както и всички останали, както и Уилямс, както и Заубер, примерно, те правят своята калкулация, че няма как дори в финалната фаза на шампионата да достигнат лидерите. Предпочитат да започнат следващия си проект, в който да отстранят част от проблемите, които имат в настоящата година, а в настоящата година да тестват някои нови елементи, които да им трябват за следващата. Миналата година Мерцедес с Михаел Шумахер използваха практически цялата втора половина на шампионата, за да развият колата си за тази година. И имаха на разположение тест-пилот от ранга на седемкратния световен шампион. Така че техните резултати сега са част от работата, която беше свършена миналата година. Това е причината голяма част от отборите да тръгват в посока автомобил за следващия сезон, при положение, че виждат изоставането си спрямо лидерите в настоящия. Още повече пък сега, тази година, при положение, че до година всичко ще е толкова различно в формулата, много голяма част от екипите директно си тръгват към 2014, която ще е база за 2015-16, чак до 2020 година почти правилата няма много-много да се променят. Двигателите поне първите две години почти също ще се запазят като структура. Тъй че напълно обяснима е подобна реакция. Още един въпрос, който пък е свързан с връзката на отборите с производителите. Дали има шанс отбор като Уилямс, примерно тази година, с двигател Рено да се бори с Red Bull, които са партньор при изграждането на двигателя Рено. По принцип има, защото ето примерът с Force India е много добър в това отношение. Force India с двигатели Mercedes са пред Макларан в настоящото първенство. Миналата година в дълъг период от време бяха пред самия Mercedes. Тъй че двигателя като двигател или компонентите, които също така тези клиентски отбори получават, те са на достатъчно добро ниво. Да, не са в последната фаза на развитие, но като цяло в дългосрочен период от време няма как да има пълен паритет. Особено при връзки като тези между Red Bull и Renault, защото всъщност автомобила и двигателя се развиват заедно. Тези толкова коментирани през годините дифузиори, обдухването им, всичко това бе направено съвместно от Red Bull и от Renault. Сега за 2014 година отново комбинацията е тази. Всички, които ще получават двигатели Renault, примерно ще получават това, което е направено с автомобила на Red Bull и ще трябва да адаптират своите коли към
към тази техника. Такива са обстоятелствата във формулата, просто някои от отборите инвестират много повече в сравнение с останалите. Същото ще и с Ферари, Ферари, Мерцедес, Мерцедес, но подобна картина винаги е имало във Формула 1. Значи аз се връщам пак назад в годините, тогава, когато започнахме да коментираме с Ричи и Бог да го прости, основен партньор, примерно на Форд в формулата, бе Бенетон, а не Макларан. Макларан получаваха, примерно, в един от сезоните по-стари двигатели, една идея по-неразвити. Бенетон диктуваха как да излизат ауспусите, как да се конфигурират всички неща. Много, много интересна е тази история също от спорта. Още по-назад във времето така стоят нещата с двигателите Косуърт, с връзката между Косуърт и Лотус 67-ма година. След това всички започват да получават двигатели Косуърт, но Лотус остава един от водещите отбори. След това обаче губи този приоритет. Така че няма как. Такива са условията в спорта. Само три производителя на двигатели ще има за 2014 година. И е хубаво, наистина, вече последния въпрос да затворим темата за историята на Уилямс и БМВ. Хубаво е за всеки един от отборите да има пряка връзка с голям производител, защото тя води не само до преки ползи от гледна точка на използване на техниката, но и до отлични връзки с световни партньори, както беше случая с BMW Williams Compaq или Toyota Panasonic, когато те участваха в формулата. Така че, за да си в топ отборите, трябва да търсиш ексклюзивитет с отделен партньор, голям производител на двигатели. Не случайно McLaren отново се връщат към Honda. Мисля, че условията, които ще дадат в Локинг за работа с японците, са повече от великолепни, за да ги върнат първо в спорта, защото в Макларан са наясно с факта, че няма как да имат същата степен на увързаност с Мерцедес, каквато има самия отбор на Мерцедес в формулата. Тогава, когато Мерцедес имаха и акции в Макларан, нещата стояха по друг начин. Така че в Локинг правилно са взели и това решение. Въпросът е, че то ще изисква много време за адаптация, за изграждане на всичко отново, и за мен Макларан в обозримо бъдеще няма да постига същите успехи, които имаше в миналото. Приключваме и с тази група от вашите въпроси. Ще бъдем отново заедно след известно време.